Добре дошли в нашия канал. В това видео ние сме развълнувани да ви представим един фантастичен продукт, наречен Decis. Произведен от реномираната немска компания Bayer Garden, този инсектицид се ползва с доверието на градинарите за техните надеждни и ефективни резултати в продължение на много години. Decis е широко тестван на над 50 различни растения и е преминал повече от 100 теста в над 140 страни по света. Доказано е, че е ефективен срещу различни вредители, включително колорадски бръмбари, бълхи, молци и много други по овощните и ягодоплодните култури. Една от най-добрите характеристики на Decis е, че осигурява максимална смърт на вредителите в рамките на 1 час след третиране и предлага гарантирана защита до 15 дни. Съвместим е и с всякакви инсектициди и фунгициди, с изключение на силно алкалните препарати. Малките гранули или разтвора на Decis се разтварят допълнително във вода и има нисък разход от само 1 квадратен метър на приложение, което го прави рентабилно решение за вашата градина. Той не е само ефективен, но е и безопасен за околната среда и е може би най-безопасният синтетичен препарат, който се предлага днес. Ако все още не сте използвали Decis, горещо ви препоръчваме да опитате. Това е отличен продукт, който може да ви помогне да защитите своите растения от различни вредители. Той със сигурност ще се превърне в доверен инструмент във вашия градинарски арсенал. Благодаря за гледането и не забравяйте да се абонирате за нашия канал за още съвети за градинарство и ревюта на продукти.